To co jsi ještě premium ještě Nika. Okay. Já vím flex trilionu, jen člověk čeká, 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 to nám nejde, dojde, dojde. Fareo, nečekaj. Така, почваме да се събираме, гайс. На някои сърчета може да направим някоя награда. Вайтвайте с приятелите. Да му напълним по-бързо лобито. Пратил съм ти и кнор. О, Силвъра ми е пратил. Айде да му приемем. Кво ти е пратил, френд реквест? Нали? И аз също вам. О май гад. Ай, тута стара файм. Готово, пред спич. А друг, който вече ми е пратил, пратил съм ти игнор. Фейс и вака, фейс и вака, една, две, три, чакай. Защото преди малко подушеше колкото. Чакай, чакай, фейс и вака, една, две, три, фейс и вака, чакай. А, ето та, фейс и вака, една, две, три, пиши ти си прият. Кой ми... Искам да игра в плитки. Добре, мисля, че всички сте тук вече, нали така? Да. 18 юмора, здравейте, момчета, оставете ни лайк. Оставете един лайк на стрима, ако не сте оставили още. Аз съм оставил, е как? 16 видео, 16 лайки, добавили сме. А, отидете чекнете новото видео, топ 5 комбинации с супер хирошкировете. Доста добри комбинации. Абе, може да отидете да го лайкате. Ако не съм модератор, everyone like and subscribe. Как толкова? Ще пусна един линк за клипа, отидете го чекнете. Най-новото ми видео днеска, ако случайно не сте го видели, нали? Защото... А, кука, че сте ти никакъв куп. Ти гифт. Е, благодаря, благодаря. Аз имам втория, аз имам втория панс. Я, дайте, дайте. Като чай, момчета, ще направя втора част на тези комбинации, примерно нещо от сорта на селядата, ако искате. Защото искам като цяло да има две, искам да правя така, че да има две видеа събота и неделя, в смисъл събота едно и неделя друго, и през седмицата едно, като цяло три видеа в една седмица. Ама да знаеш кука, аз дори да искам не мога да ги направя, защото нямам батл пас. Е, не, те не са с батл паса, те са с това. А, искате ли да направя комбота с такова, комбота с скинове от това батл пас, примерно. Защото сега много хора имат тея, имат двата опаса, нали, от хората, които аз виждам. Най-вече в хоро. Ако се чува ехо предварително, извинявам, това е от стрима. А, момчета, пуснах линк в чата, ходете го цъкнете. И там ще видите клипа, ходете го лайкайте. Дайте ли. Майко, тук се събрахме 1 милион човек. Окей. Дайте всички реди, аз дам писане. Мале, това ще яко да пуснем реди кар рейсинг вакво. Кой грама? Къде си фибокса? Да. Да, тя чекнем. Не само и жони. Така, благодаря на subscribe, благодаря на... Пичве, моля ви само не си духите в микрофоните, провалете качество на... Станислав, Станислав, благодаря за всичко, приятел. Да си лягам. Добре, всички ли са дали реди? Само това последния да даде реди. 20.39. Да ме 2 часа. Опа. Добре, добре. А, да, ме реди. А, да, има ето. Чао, лека нощ. Тихо, просто сте там надалече, къш, къш, къш. Кука, тук се събрахме 1 милион човека. Не, ми това беше така, бе. Мартони, брат, е, тук ще трябва. Майко, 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 майко. Брата, респрете се, бе. Майко, майко, майко. Не, просто, ако някой ви такова, просто го махнете, смисъл. То ви преценят. Не знам. Айде пак, оле бош. Кое бе, кое бе, кое ти е странно? Как така бе? Е, не се спира бе човек, то човек. Ти защо бе, какво направила? Как така? Ай. Аз си мислих, че е Силва е легит. А, много мислиш, приятел, много мислиш. Брат, ако си мисля, че е Силва е легит. Ако Силва е легит, брат, аз си продам и посилава на някой. Или ще го подаря на някой от чата, брат. За какво? Кука, имам лоша новина. Как те скажам? Понеже не искам да се чува ехо, ще трябва да се спрати. Некой газва в бедлъж. Чета, идвайте да пускам мапа. Чакайте, аз влизам край. Ето ме.
Ето го куката, какво правиш? Пускам мапа, никой да не пуска тук мапа. А, пичове, защо ме е на черен екран? Аз пуснах същия мап. Опа. Пичове, черен екран ми е. Но чекай, играем кука, казвам. Не. Що не зумар за пичове? Айде си. Да. Лора, половината ме дойна на пътка. Че едем, че ще ми липвам. Някой шкварна и някой ще скърпи. Колко другата игра ще се знае, да, съм шкварна. А това влизам в шиваната игра, брат. И съм на 6 HP. Мартонито е съвсем бот. Рано! Какво права, че ти е черна екрана? Конкретно искам да ви кажа, че той се чуе някакъв данък звук и по колко мисъм. Просто да знаете. Чакай. Или те, дето не говорят, също ги мисъм. Аз говоря. Опа. Те, дето не ги познавам, ги мютвам просто. Да, трейсим до пейсим. Кука, аз там от тебе и монстра съм ги оставила мютнич. Не, то от те, дето не ги познавам, се чува така. Не, от някой друг. А, така ли бе, Вено, е? Какво, бе? Не, бе, нищо. Тре, аз тебе съм се мютнал, бе. Че си мютнат. Не съм. Оле, на мен ми лагна. На мен ми призна да се става. То да се видя на стрима. Значи, айде бе. Бог ще дава не е добър, мога вън по принц. О, това мъртони ти гляда. Мъртони ти... Епа, скоро като слична на колко учета и като се оправя сега с мониторите и това да, О май гад, Мартони загуби хора. А, той Мартони, брат, за смисъл. Не, специално. Ето, ще може да дойде. Може да дойдеш пичо на парка кум. А, кой се чува така, какво ми отворите ли му? Това от Мартони, брат, от сега ти казвам. Я не от Мартони, а? Я може да от мен бате! Ай, кой ги е? Кой ги е покърен тези трейсър на мисла и фейсър? Няма от тебе! О май гора! Фенома! Мют. Ей, си вака, мют. Абе, колко хора да изпочват? Мют, Мартони, БГ, мисля, те го купят. А, не, от някакъв червон. Те, дед не говорят, също ги мютвам. Мартони, го оставам, ами аз половината ги мютвам. Мен мютна ли ме? Чакай. Те, грех на гава, мютна ли съм, не, не съм била. Кука, мен мютна ли ме бе? Арена 18 е то на Кирк. Кука, можеш да играеш тази? Човече не мочи, не знам какво става. Пратил съм ти покана, казвам си Никола с седмица. Може ли и аз? Да, ми не можам. Ами момчета, по-скоро... Чакай, телефон. Какво стана, бе? Просто не тикой ще там.
фука, не мой граждан, фука, брат. Въпросът ми е колко от тук хора имат макро. Тук не се играе, бе, брат. Аз убих почти всички, човек. Всъщност аз като цяло май убих всички. Като цяло обаче ще поля да гледам, не почти. Пидник с такова, чакай.